Здравейте хора! Днеска Леля ви Цветка, истинският инфлуенсър, ще ви покажа как се правят гризини с такова ванилово брашно и такъв кашкавал. Да, чао! И така, наистина, здравейте, приятели! Включвам се, тъй като бях направила една почепка солени гризини, които са без въглехидрати, без глутен, без брашна, които дамите по време на работилницата доста ги харесаха. Пък аз ги правя не защото е модерно кето храна, ниско въглехидратно или така нататък, просто защото дъщеря ми е с много тежка форма на атопичен дерматит и по принцип за нея, ако избягва глутен и бяла захар, тя самата ще се чувства по-добре. Това намалява сърбежите, оттам раздразненията и така нататък. Затова, когато тя реши, че ще е на фаза такова хранене, аз се опитвам да разнообразявам режима. Съответно и аз така се включвам в нейния начин на хранене, тъй като с времето съм установила, че и за мен е окей. Така че тези гризини са супер лесни. Някои дамите, понеже ми казаха, че са чудесно решение за децата да си ги носят за закуска, и затова ще се включа съвсем набързичко да забъркаме дни. Това са базовите съставки. Значи трябва ни 150 грама бадемово брашно, 100 грама чедър, защото тя много обича чедър, и 100 грама кашкавал, тъй като тя не може да яде сирене и кисело мляко, но ако искате, можете да си сложите 100 грама някакво сирене, 100 грама кашкавал. Нейният любим е чедър и ядам, така че аз от време на време ги разнообразявам. 50 грама масло, едно яйце и един бак плове. Всичко това се настърпва, обърква и се прави в определена форма на гризинки или на солетки, или както си решите. Аз сега ще ги забъркам набързо. Първо маслото го разтопяваме. Знаете, аз не меря, не цапам и съм така максимално бърза в готвенето. 150 грама, значи трябва горе-долу една пета от това нещо. Ето така. Да, ето така, една пета от него си взимаме и го слагаме да се разтопи, докато през това време настърбваме останалите продукти. Така, значи настъргах 100 грама чедър, 100 грама обикновен кашкавал, слагаме 150 грама бадем и каш. Ето това е бадемчето, разделяме го на две и на още една, и така сипваме 3 четвърти и горе-долу. Горе-долу станаха 50 грама. Сега те, които са така с мерки и теглилки, много съжалявам, или хора, какво да ви правя, не ползвам такива неща. Ето го разтопеното ни вече масълце. Сипваме го и него. Така. Може би ето тук в бадемовото слагаме яйчицето. Междувременно включих фурната на 180 градуса да загрява и едно бак пулверче. Ето, това е цялата съставка. Сега смесваме хубаво. Бавно, търпеливо, не слагаме сол и такива неща, тъй като самите кашкавали и сирена са си достатъчно солени. Предполагам, както си говорихме с другите дами, че ако се сложи примерно нарязано филе, или там някакъв колбас, или зелена чушка, или въобще спрямо вкусовете на детето, може да се разнообрази вкуса от една страна, а от друга страна могат да сменяме формите. Аз съм установила, че и това влияе на децата. Сигурна съм, че ако единия път е кръгче, другия път е солета, също ще има значение за тях. И така много хубаво го умесваме. Това е положението. Сега подготвим една тава с хартия за печене.
Така, може би не съм в най-прекрасната позиция за снимане. Ето я сместа. Хубаво е да си намокри малко ръцете. Така. И сега аз ги правя, тези са на солетки. Ето така. Да речем на кебабчета солетки. Специално заради това сега ще сложи няколко кръгчета в другия ъгъл. Просто накрая да ги видите изпечени как се получават. Сигурна съм, че и тези, които не спазват режима, то се вижда по съставките, нали, каквото има в тях, стават супер вкуснички. Така. Ами, това е. Сега ще си ги донаправя. И така, ето ние почти сме готови. Всъщност това е дозичката. Тези, защото са по-дебелички, трябва така да има разстояние между тях, просто защото самите съставки се разтопяват. И това е микс от семена. Така се купува микс от семена и можете на някой от тях да сложите семенца. Не на всички, кой както обича. И така, тази прелест отива в фурната на 180 градуса, предварително загряда за 12 минути, плюс-минус 2-3, т.е. между 10 и 15 минути, според силата на фурната ви. При мен е наистина 12 минути и се вадят. Та-дам! А как хубаво е! Ами, това е, мили хора. Ето, виждате ги как се буквално се разтичат, тъй като всички съставки са такива легнали. И ето ги топчетата, които бяха в началото, си стават така на тип печици. Това всичкото сега го оставям да изсъхне и след това го затварям в една кутия и оттам нататък е удобно нещо за прихапване.